Стъпвам по улици, по които преди мене са крачили много. Тук са се раждали деца, раснали са патриоти, ставали са герои, оставали са вечно млади. Вървя по центъра на Разлог и пред мене се изправя горд орел, охраняващ котловината. Верният страж, вечният символ. Връщам се към миналото, виждам моя баща, моя дядо, моя род. Поглеждам към сградата на общината, символ на държавата, мястото, което е наситено с толкова много надежди за бъдещето. Тук се произвеждат решения, тук се решават проблеми, тук се определя съдбата на общината ни. Поглеждам напред, вървя към вас, жителите на нашата община, с протегната ръка, готов за разговор, за събеседване, за изслушване. Зад гърба ми има гордо минало, пред себе си имам бъдеще, опора и надежди. Така е всеки човек, който притежава свободата да избира, да разбира, да съзнава, да търси правилния път, защото грешките не бива да се повтарят. Винаги има алтернатива, винаги има нов път към по-доброто. Време е Разлог да има кмет, управляван от народа, да имаме администрация, служеща на жителите, да имаме ръководство, готово да помага, да имаме кметски екип, изграден от отговорни кадри, администрацията да стане символ на активната работа, корупцията, сглобките, личните договорки да останат в историята. Да поставим ново начало, нова страница от историята на Разложката община. Нека дадем криле на Разлог с бюлетина номер 1.